Боледуването често е досадно и мъчително. И дори антибиотикът да ви помогне, той може да причини някои други неудобства. Най-често диария. Затова към антибиотичното лечение прибавете Лактакер Плюс. Специално разработен пробиотик с живи, биоподсилени бактерии. Той възстановява чревния баланс и може да ви предпази от диария. Лактакер Плюс. За доброто антибиотично лечение. Приемайте една капсула дневно още след първия прием на антибиотик.